Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иво Георгиев повдига една много интересна тема. Влияе ли доминацията на Red Bull зле на Формула 1 като популярност след силните години на Мерцедес? В крайна сметка тогава поне имаше вътрешна конкуренция в отбора. Останалите очевидно не успяват да ги догонят, независимо, че имат повече време в аеротунела и няма ли да се стигне до някаква ситуация, при която ФИА да трябва да се намесва по един или по друг начин, за да изравни силите, така както стана с забраната на ДАС през 2020 година. Факт е наистина, че подобна доминация, каквато има на Red Bull и на Макс Верстапен през тази година, влияе негативно върху популярността на спорта. Така беше по времето на Шумахер, след това в годините на доминация на Мерцедес, така и в настоящия сезон. Наскоро излезе едно много интересно, много подробно изследване, което беше поръчено за това по какъв начин влияе тази доминация на популярността на Формула 1, на комуникацията в медиите, в мрежите, социалните мрежи и как в тях, примерно, Формула 1 се споменава по-малко в сравнение с предходните сезони, как думите, които се използват по нейен адрес, са по-скоро негативни, отколкото позитивни, както бяха преди и така нататък и така нататък. Разбира се, от Liberty отрича да има подобен срив в спада, но очакванията са, ако през следващата година, 24-та, съперниците на Red Bull, Ferrari, McLaren, Mercedes, не изключвам Aston Martin, които още са в развитие, все пак при тях трябва всичко да се изгради, за да правят тия стъпки и тая скорост на развитие, която има при по-добре изградените отбори. Но факт е наистина, че съперниците на Red Bull тя да направят по-големи крачки, за да постигнат по-близки резултати, по-добра скорост в следващия сезон. Сега, много интересен коментар, например, направи Гари Андерсън, бившият технически директор на Jaguar, преди това на Jordan, който смята, например, че при McLaren и при Ferrari има едно добро развитие. Т.е. те са хванали пътя, по който трябва да се развиват, за да стигнат до по-добри резултати до година, докато Mercedes се лутат. Разликата в тяхното представяне спрямо лидерите не е така добра и те нямат ясна визия как точно да променят нещата. Честно казвам, аз не съм съвсем съгласен. Мисля, че при Mercedes просто възможността за промени е много по-малко, защото цялата философия, цялата конструкция на тяхната кола няма как да се промени. Кокпита не може да се измени. Пилота стои по-напред. Разпределението на масите не е онова, което те биха искали, за да получат евентуално аеродинамични ефекти и притискане такова, каквото биха желали. Така че при тях също може да се наблюдава една много голяма стъпка за следващата година и тогава картината доста бързо ще се изясни. Сега дали ФИА в някаква степен може постепенно да се намесва, по времето на Бърни това ставаше много, не бих казал елегантно, но се случваше. Сега ми се струва по-трудно възможно, защото решенията трябва да бъдат координирани вътре между самите отбори и нещата няма да са толкова лесни за коригиране от гледна точка на промяна, някаква промяна в правилата, която да удари Red Bull и да даде шанс на останалите. Виждате, че предимството на Red Bull дойде от факта, че Ню избра по-вярната платформа, на която да развива колата през следващите години. Значи, Ferrari, Mercedes тръгнаха в различни посоки миналата година, когато или правилата бяха променени и всеки трябваше да избира път, по който да върви. McLaren някак си следваха Red Bull, но тогава нещата не се получаха при тях. Примерно системите на окачване бяха идентични още от самото начало. Aston Martin направиха бърз завой и тръгнаха в правилна посока. Сега Red Bull и с по-малко ресурси, с по-малко изследвания могат да развиват по-добре колата си, защото при тях пътя е ясен. Нали? При положение, че Ferrari и Mercedes трябваше да правят някакви завои, да търсят различни начини, по които да накарат колите си да работят, е нормално да очакваме, че те загубиха време, загубиха в някаква степен и посока в определен момент, но постепенно успяват. Сега за до година Red Bull пак ще има по-малки възможности за развитие, дори и без наказанието, което изтърпяха тази година, но все пак стъпвайки на нещо толкова добре изградено, просто с малки промени при тях резултатите са по-добри, отколкото другите, които правят по-големи крачки, но не съвсем сигурни. Представянето на McLaren е надеждата за останалите, че въпреки това могат да направят
скокове, с които да настигнат Red Bull и в това отношение мисля, че очакванията са много големи. Още през следващата година да наблюдаваме отново един много по-спорван шампионат с така възможно всяко едно състезание да бъде спечелено от различен отбор. Между другото, това е цялата идея на Liberty още от момента, в който те купиха Формула 1 и започнаха да я променят. Не всичко става за една година. Един клуб договор, един клуб условия бяха предварително поставени от епохата на Бърни. Влизането на бюджетните ограничения тепърва ще оказва някакво истинско значение върху представянето на отборите. Сега възможностите за това да се преоборудват цели предприятия също има значение. Сега Макларен до година, примерно, би трябвало да има още по-добри резултати, работейки в собствения тунел, без да губи времето за пътуване до Кьон. Един куп неща са, които, примерно, трябва да дадат по-добри резултати. И честно казано, не мисля дори, че ще има този тип намеса, каквото беше на времето забраната на Берилия. Например, или примера с DAS в някаква степен също може да бъде посочен като така начин, по който се търси изравняване на силите в Формула 1. Според мен дори няма да се наложи и се надявам да е така. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.